в днешния клип. И какво става, хора? В днешния клип ще играем малко Brawl Stars. Отдавна съм направил клип. Днеска ще се опитаме да вдигнем къде видим. Супълчо на 10. Както виждате, съм качвал клипове от когато съм направил 13 000 купа, сега съм вече 14, почти 15. Хора, малко шумно. Така, гледайте до края на значи много се издразна, стопляно. Ако не се издразна, това ще е чудо за мене. Така, дръмнал го няколко пъти. Играта не е готина. Педри, модели, Петри. Така, първия рунд е спечелен. Бул нищо няма да направим, значи трябва да изпълним Бул. Така, това е ясно. Това е ясно, че трябва да изпълним. Това знае. Всеки го знае. Хора, кога Бул е кирил някой. Това никой никога не си го е спомнил. Няма и да си го спомня, защото това никога не е ставало. Няма и да стане, защото Бул не може да изкери никой. Просто да не говорим колко съм слаб. Така. Така е бих. Така ще го гръмна. Окей. Оставахме 720. Това беше доста близо до моята смърт. Но вече съм 5 ранг. Това клипче ще е малко по-дълго от останалите. Сигурно или не сигурно, не знам. Да, хора. Между другото, може да ми честите, защото... Не ми честите. Не, ако искате. Знаете, че вече герой който е над 40 ранг е Леон, а пък на 37 е 37 беше... Извинявайте, че малко ще забравям. 37 е Елпримо. 32 е... Нали, Сока Бъз и Бъз. Героя Бъз от Brawl Stars и самия Сок Бъз. Напишете долу в коментарите дали ви харесва, защото аз много се наслаждавам и на двете. Но на Сока... Сока е като алоe вера. Това е Сока. Не съм много вкусен. Хора, да се вдигнем малко. И също направим 40 героя вече точно. Този Супълчо ми е 40 героя. Ако мислите, нали, ако казвате защо го наричам Супълчо, просто така съм мислите. Ако не видите, има един Зеленски на това. Той има един Зеленски. Той хвърля Суполи, значи. Ако се сланя зеления скин. Значи той хвърля буквално Суполи. И затова го наричам Суполчо. И така съм и свикнал по принцип. Окей. Така. Вече 6 ранг. 8 Виктората подред, което е доста фешън. Хора, чуете ли клавиатура? Буквално като цъкна на бутончето, то светка. И като се махна просто.
Хора, по някой път, ако мълча, да знаете, че просто или пазя тихо, или просто ми е напрегнат. Добре. Ако видите, че е напрегнато и мълча, просто да знаете, че е това. Така. Модри Педри, Медли, Окей. Но 120 каска направо. Аре бе! Така. И тази игра беше една от лесните. Окей, нека да влезнем. Супер, не се съмнявам. Окей, Риер, не се съмнявам. Така. Почти са на половината на 15 000. Хора, много съжалявам, че ще приключа от тук. В друг клип ще довърша или не знам. Може би в друг клип ще довърша то с повечето на 10. Извинете, че така става. В друг клип може би ще го направим. Ай! Това беше от мен, хора. Ай! Чао!